Баба, дядо и внуче. Народни приказки. Човекът най-силен. Веднъж се събрали всички зверове и решили да се изберат цар, за да има кой да ги командва и води. Всички извикали едногласно: лъвът! Лъвът се наперил, понадул се и рекал гордо: от мене по-юнак няма на земята. Една мечка била доста стара и куца, някога е ударил един човек по крака. Поразмърдала се и рекла: не се хвали, лъвчо, че от тебе има по-юнак на този свят. Лъвът скочил и извикал: кой е по-юнак от мене? Човекът, отговорила старата мечка. А къде се намира човекът? Попитал лъвът. Мечката въздъхнала кротко. Слез към полето и ще срещнеш човека. Не минало много време и един ден лъвът слязал към полето. Видял наблизо кон. Доближил се със страх до него, поогледал го и попитал: кой си ти? Не ме ли виждаш кой съм? Зачудил се конят. Аз съм кон. Ами, кой те е вързал тук? Запитал лъвът. Човекът ме върза. Ами къде е човекът? Конят рекал: отиде в гората за дърва. Лъвът се оплашил, като видял вързан кон, погледал го, поотишъл в гората. Там видял една кола с прегнати волове и ги попитал: кои сте вие? Волове, отговорили те. Ами защо стоите впрегнати в колата? Воловете рекли: човекът ни впрегна и ни остави тук. Та ние не можем да се поумръднем, защото ако сами потеглим колата, ще има после и бой. Лъвът се оплашил още повече и попитал воловете: а човекът къде е сега? Къде мога да го видя? Воловете рекли: влез по-навътре в гората и ще го видиш. Той отиде там да насече още дърва. Тръгнал лъвът по-нагоре и видял едни биволи, пък ги попитал: кои сте вие? Биволи, отговорили те. Ами защо стоите тука? Човека чака ми да дойде. Той отиде в гората да сече дърва, па после ще дойде, ще натовари колата, ще ни впрегне, па той ще се качи да седне върху дървата, ще се вземе свирката и ще засвири, а ние ще теглим колата. Лъвът много се оплашил и тръгнал към гората. Но погледнал на едно дърво и видял човек, който сечал клони. Ти кой си? Попитал го лъвът. Аз съм човек. Аз съм лъвът и съм дошъл да се преборя с тебе. Защото една мечка ми каза, че ти си бил по-юнак от мене. Човекът се оплашил, ама рекал: ще слезна да се преборя с тебе, ама искам да те видя по-напред дали си юнак. Вземи най-напред да щупиш едно дърво, както аз го чупя, па тогава ще се борим. Човекът искал да излъжи лъва, да си щупи ногтите или да си изкърти зъбите, че тогава да се борят, защото иначе лоша работа. Лъвът хванал дървото и започнал да дире с ногтите. Копал с ногтите, гризал с зъбите, докато най-после приял дървото и то паднало. Но при падането затиснало задните нозе на лъва. Тогава човекът слязал от дървото, взел брадвата и тупа-лупа, прибил лъва. После, като видял, че лъвът няма вече душа, натоварил дървата на колата, натоварил най-отгоре и лъва, качил се и той, седнал, засвирил с кавала и подкарал биволите. По пътя някъде лъвът се свестил. Ама не смел да мръдне, да не го набият пак. Човекът стигнал в селото, отишъл се вкъщи и още отдалече извикал: жено,
Жено, я излез да ме посрещнеш. Докарах пълна кола с дърва и кожух ти донесох, да се топлиш през зимата. Излязла жената, излезли и децата да видят какъв кожух е донесъл баща им из гората. А той хванал лъва, хвърлил го от колата и започнал да разтоварва дървата. А лъвът не посмял да мръдне. Толкова бил уплашен. Децата се трупали около него и думали на баща си: "Тате, много голяма мечка си отепал. Как можа да я убиеш?" Като разтоварил човека дървата, всички влезли в къщата да вечерят, а лъвът останал да лежи на двора. По едно време в къщата се вдигнала голяма врява. Котката изяла изпържената за вечеря риба, а мъжът, като се е досъл, грабнал мъшата и набил котката. Тя с мяукане се измъкнала едвам и избягала на двора. А лъвът се оплашил още повече. Той като чул, че в къщата бият някого, че има мяукане и писъци, не посмял да диша дори. А котката, като го видяла, че лежи на двора, отишла при него и взела да го души и да го дърпа за ухото. Лъвът полекичко отворил едното око и като видял котката, попитал тихо: "Кого биеха сега вкъщи? Какво се беше случило, да толкова шум и врява се вдигна?" "А, мене ме натупе господарят, че бях изяла рибата, която стопанката изпържи за вечеря." "Ами не те ли боли?" попитал лъвът. Котката рекла: "Не виждаш ли? Мене по 100 пъти ме бият на ден и пак не искам и да знае. Ето сега изядох ми вечерята, те ме набиха. Аз дойдох тук и от теб исках да хапна нещо, мислех те за умрял." Като чул това, лъвът скочил, да побягнал, като се помислил: от човека и от котката няма по-юнак на този свят. После отишъл в гората, намерил старата мечка и кротко й казал: "Бабо Мецо, ти ми каза правото, ама аз не те послушах. Сам ходих и видях, че от човека по-юнак няма. Само котана може до някъде да се мери с него, защото не му се бои.